С наближаването на лятото и идването на топлите месеци сменяме слънцезащитата, като аз избирам да се доверя именно на Eucerin Oil Control. Причината, поради която аз сменям слънцезащитата си лятото, е именно, че кожата ми е склонна към омазняване и Eucerin Oil Control се грижи за това кожата ми да е матирана през абсолютно целия ден, но освен матирана и защитена от UVA и UVB лъчите. Леката гел крем формула е изключително впечатляваща не само заради това, че е хиперлека, но заради това, че няма абсолютно никакви добавени аромати. Това прави и тази слънцезащита изключително подходяща за доста чувствителни кожи. Друг огромен плюс, който смятам, че има този продукт, е опаковката, защото чрез нея изпълнвате цялото налично количество, без да се притеснявате дали вътре ще остане още. Миналата година тествах формулата, докато бях на поход, за да видя колко време ще издържи всъщност лицето ми матово и защитено, така че искам да ми кажете тази година как искате да тестваме тази слънцезащита. Оставете ми по един коментар с предложения и не забравяйте да нанесете слънцезащита дори на ушите си, защото и там се изгаря от личен опит.